Хало? 12 ноември 2009. Опитваме се да направим една Kia. Имаме счупено парче от двигателя. И затова сме направили ето това нещо. Счупеното парче от блока. Точно от ей тук. Не че се вижда нещо, обаче поради фронтален риж car accident, скъсан тампон на скоростна кутия, скъсан тампон на двигател, изместена планка и много демидж. Друга броня имаме. Задна броня, различна, капак, щупени стопови и сменен калник на професионално щосване. Ето това е.